Добре, момчета, Петя. паднах лайф. Умрем. Ако тръгнем да умираме, спирам лайфа, за да може да тръгнем директно от страна. Логика лайфа. Под Джорджа Бобра. Пак някакви Бобра, мърче. Виждаш ли, защото Брин? Носим 6. Валя, валя, валя. Добре, бро. Вади, вади, вади. С сърбите бяхме. Не бяхме в едно лавяско. Има ли луди? Има ли луди? Едно, две, три. Времето напред. Иска рано се ляга. О, да, да. 3 часа трябва са малко. 3 часа по-късно. Да, последна е, последна е. Той беше бързо. Да. Е, това е бърза. 1 часа. Оп, това така. Малко музичка. Така. А, е ли ти бъде? Миналата те. Но обаче вас не виждам. Да, no, още не сме... А, не, не. Валя. Вали. Едно, две, три. Аре, че ще се съберем с нашите, пък не искам да ги убиваме. А... За базуката, ако е взел базуката, няма шанс. Не знам, ама верен, че и с базука, и с помпа, и още някой имаше помпа, такова базука. Еми, не речела да вземе, да влизаме. Connecting. Иди ще да се бие с нашите. А, едно ловиш ли? А, бобер, бе. Пак и добрите, бе, да. Стига, бе. Охо, и руснаците. Тримата бобър. О, ще се събират. Четиримата бобър се събират. А, не, те са... На място само... Не, той е в предното лове. Енгри бобър 2 е така. Трима виждам бобъри. А Диме е Енгри бобър и Адимет 007. Енгри бобър е много няма. Енгри бобър едно спи. Сега две наредна игра под моста. Там най-много били стават. Под моста. На моста ли сте ви? Да, да, къде сте ви? А, на гъбата сме ние. Пускам ги и вито... Елати към вас. На МГА. Чай да му да пиша. Пращам. Ебе, ние сме лъводател, ще ви, човеко. Човеко! Човече. Дай, пращай. Абе, ние играхме с един... Секунда. Абе, с кой играхме, бе? С Камба с тебе ли бяхме или с кой бяхме? Имаше един индонезиец, деца джойна и викаш, деца каже да не духа и някакви такива работи. Май, да. Май, с тебе бяхме цяла вечер, викаш, ще духам, ще духам. Така, давайте ми те на замърка, ако искате, а? Хайде, да. Ама на мен ми трябва един боб да убия. И ми уби камбата, бе. Ето, аз съм винаги готов да убра. За отбора, бе, бе. Къде за отбора, къде за другия отбор? Илия, Илия, Илия. Да. Да. Анатко. Ето. Дали сме близнаци? Аре, бе, не толкова малко. Е, сейф има тук, може да се го пусне. А, да, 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 да. Оправи се оръжата, че? Оправи се оръжата. Да, да, да. Хеликоптер пара. Това страта черп. Трама черп. Аз ще отидам в град, тази. Нещо дунка около нас, обаче. Смирос. Замъка. Кога ще дойш? Айде на заплата. Как, ми няма никой на... Да, да, вечно е тъй, няма никой. Аз оставам горе да пазя с снайпера.
спазиш. Ударих знамето. Еми, предната игра ми хареса как пази. В смисъл наистина ги дална. Ого, вътре се, вътре се. Скачам. Там скача. О, ето го. Ай, той не пише, че е гей. Ай, вътре бе. Отзад още някой. Не бе. Скриса. Ала, така, ала. Ай, да, той е лепна. Слабаци. Тото и не са бобрите, бе. 4 player connect. Impossible. Where is... Чакай. Представи ми към кой е този, който пиши къде. Хай я дискотни. Костя, има викаш на... О, да, ето ги. А те бяха горе на блоковите. Ох, то беше тази снайпер, ли беше? Уй, то сними... Няма проблем, бро. Кой е... Дигам. Снайпер е магледа, обаче от блока. Аз ще ги чим пуса пресижа. Давай ти се двамата. Е, там на ъгъла. Един не дават само, е. Е, на ъгъла. Е, той тук е бета има да е. Е, сега аз на другия бог го пуснах. Абе, камба. Еми... Що той прави, же? Има някой така, ма. Бото и се стрелят. Е, ха-ха-ха, мучета. Кой там е? Ох, той е па бот. Не викам, що стои така? Не ги имам, да. Да те поправя, Калина е написал си грешно. Не е take me, е тук. Тейн? Да. Аз... не знам времената, че. Това пък е най-лесното. Това е неправилен глагол. Те мал, аз ти кажа, ме. Това е сграната на гони. Това е нашия преводач по английски. Аз съм учителка по английски. Ох, помпа намерих. Аз имам помпа, някой да я вземе. Нямам място аз. Не така. Иван, къде е? Камба. Той е тук на стълбите за тунела, помпа. Не, не ми трябва. Нали навънка ли сте, бе? Не, стой, не е горе са. Там съм на покрива, а? Вие къде сте, не го виждам. Ох, дай да им скачаме на уния на бокът. Но още ли са там? Еми, не ги виждам от 5 минути ровия, гледам, а да не минават отдолу само. А. Не, някъде е там са развълнувани ботовете. Е, мучета. Че без нас ли са тръгнали, ми? Няма пейто, бе. Е, сега бяхме на шопа, бе. Е, няма пари, бе, виж. Имам аз армори бокс. Но... Само кажете, къде сте? Де си, камба? На покрива. Каква тук? Пускам армори. О, снайпер. Снайпер. Да, от хълмовете. Хълмовете към в южито, да. Ти така ли ш... Оу! Щупен? Ямах не ти маркера. Ами питаш ли мога да чакай? Благодаря. Той сега не аз се покажа. Пуска мармори. Нали? Има ти нужда мармори. Да, не, пусна. Два си я ви намерих. Ако някой има повече, аз ще взема. Той е само два си я ви. И значи два е страйка и две е два си я ви. Бре. Много яко. Дайте, давайте... Оп, горе са на стронхолда. Ааа.
Дауна. Полигам. Пуска. А. Само дед за губа време. Да, айде. Скачам, нали? Да, да, да. Добре, а, един умре. Добре, един умре. Ай, пускай другия пресезон. Аз съм вече тук, ако го пусна, ще умра. Знаеш как е със самолета, който има уреди? Оооо! Мъртър ми пуснах. Да, да. Е, къде не? Как така мина пред мене? Къде бе? Аз съм много голям късмет, долу на стълбите ме убиха. Е, кажеш честно бе. Нямам стелт аз. Само че се качвам отстрани. Ще взе да изтрепя игра, брат. Давай, давай, давай нагоре. Тя ме малко че... Трябваш ли да... Горе са! Оооо, то е много. Да, горе са, горе си че. Къде не? Кое? Ще затвориш. Само един беше горе, вече няма никой горе. Горе е чисто. Чакай, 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 чакай. Чакай. Един има на... Яма прикре. Двама горе, двама горе. Прикре, ма. Тук на стобите. Нямам патрони. Слизат. Слязам, слагам термит. Ти ли ухвани този термит? Да. Трима са горе. Насът, насът, насът. Един е горе сам, един е горе сам. Задръжче, задръжче малко. На един следи... над гаражите следи един. Ааа, свърших патрон. Е, тук има патрон, ева. Не, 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 аз имам мама. Павлита га свърших. Всички влязоха вътре. На един горе. Дайте да ги чакаме тук, ако сте. Ова отстрани... Майка ти бот. Стоби, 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 стоби. Всички са вътре. Не, един горе. Бомдрон, бомдрон, не съм, не бягайте от него, стрелят всички по него. Долу, долу са при мене. Ей, тук имаш един. Внимавай, не так, не дей да излизаш. Остай ги те да дойдат, горе са над нас. Не, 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 не. Да, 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 ръш, ръш, ръш. Нямам патрони, нямам патрони. Презареждам, плейтвам. Завъртява, завъртява, завъртява. Умря ли? Да. Един е долу. Умрял. По стълбата един. Върти го по стълбата, се качва горе на покрива. Ами... Не го вижда... Да... На покрива. Да, на покрива. На покрива. На покрива горе. Имаш ли дим? Пусти пресижен, пусти пресижен. Нямам. Аз седам долу, защото ще умра. На ботовите. Падна долу. Ето го, при тебе. Обима, обима тук долу е. На входа е долу дясно. Браво. Чай, че нямам селф, нямам селф, нямам селф, ще ме отбият ботови. Вътре е ножка. Скача долу във... Паде при мен, латка. Нямам селф, нямам селф. Е, дигни, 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 дигни ми така, дигни ми така. Дигна, чакай малко да се... Ма той има контейнер, спокойно няма ботове. Обърни се пък ти на обратно да гляза ботове. За тебе, за тебе, за тебе. Абе. Хайде да те взеш от това. Take this nuts, take this nuts, bro. Чакай, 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 чакай. Ай, ще ти намай, ще ти намай. Чувам да дигам Калин, ти дигни камбата така. Кой пише ме дигна? Трябва да се оправя оръжията.
40 патрона е бахте по кука. Зайо? Дяма я. Съзнесло. Искаш кавал. Не. Не щем кавали. Искаме друго. То с оръжие му. Ти! Охо. Няма брони, брони. Я да видим какво става. Виж, виж какво става тук, майко, майко мила. Вай, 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 вай. А вай, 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 вай. А вай, вай. А, розова емка. О, ше. А вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Вай, вай, вай. Снайпери. Помпа искаш ли? Не. Не такъма снайпер. Не, ама бобрите пак ги няма, Рева. Те бяха добри, не ги знам кои са. Удобрих ми. Да бе, да, да, да. Чакай, чакай, не си хъби се. Медик! Къде си бе? Доля бе, доля. Ай, зима. Не си ли упада. Къде умрял на дето го убивам ка? Най-гълчето. Ай, тук нека. Той ботовите го убиеха, ние го стреляхме, обаче просто възпак без патрона. Така ваш огън. Идва, идва. Излазаме ли, а? Да, не. Дайте да излизаме, като имам още за една игра. Айде, добре. Почвам да направим още игри, вместо да правим някакъв контракт и така. Ох. Кой отпусна този МТ? Е, тук под нас, да. Чакайте, има отбор. Къде бе? Има двама човека. Алти се. А бе в лобито. А бе, никой не пише в лобито, бе. Как бе, в лобито пише двама, бе. Ето. Мазут и дом. Мани го това мазут, бе. Абе, те са някъде тук, бе. Не съм прав. И за двама ли ще седим, ай? Сега ги аз ще умрем. Доминик. Ето го, да! Скачай, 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 скачай. Видях на порта да скача нещо от... Може да ми се е превидял, но наистина. От ведата мисля, че видях. Е, там ми има. На кораба са, на кораба са. На кораба са. Да. Но пуснаха май юеби. Изкарайте ги навънка да ги тресна с снайпер. Идваш тук. Вътре, вътре. Заедно стойте, заедно. Идвам и аз. Майк, са най-горе, са насто. Ма единия мисля, че скочи във водата. Нищо от най-горе ще ги видим. Няма ли? А, а, не. Не, един видя да скача във водата. Добре, ви къде ги видяхте? Ето, насам се стрелят.
На сега се стреля бота. Да, там се раздвижиха ботовите. Да, ама те там винаги се раздвижват. Тоест... Не че не ти вярвам. Е, то стреля във водата. Това стреля. Мене, мене стреля, мене стреля. Те някой път се раздвижват. Е, там е, там бият. Да? А, не, не, то е... Генерала. С чупър. Може да фанем десния ексфил. На Митко, Кахелава на левия ексфила, пък те двамата на десния ексфил ще очидат. Добре, добре, идвам. Не, не, чакайте, има хънт контрактор, хора. Къде е хънтър? Ей, тук до мен. Дърпе. Добре, един да го вземем, другите да седят на X-филовете. Аз ще пусна и... Чакай, че не мога да го намеря тук. Къде? А, горе. Взей го. На X-филовете? Не, бихнаха си го. Да, не, паднах. Няма, няма, да излязоха, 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 излязоха. Добре, бавайте го си хвам. Викай, а, вие сте с колата, добре? Да. Ех, как се измъкнаха тия буклуци. То значи, виж как може да търсиш, като има хора в общи. Не, още дава часовете. Е, те не са ексфилма, да? Е, не са ексфилнаха, да. А ди стреля така, блъскам се, стряскам се. Ексфилнаха тя. Усети ли се? Мръсника, мръсника! Усети ли червената зона? Мръсник! Да, вече никой не показва. Значи работи все пак и нещо. Чакайте, да, или? Едно, две... Чакай, готов ли си? Да. Едно, две, три... Мисто да гледаш хълтове, монтове... Айде, още нещо научихме след толкова зрея. Едничко. Парчен за мен е сигурно. Двамка. Двама. А он готов? Не видя. Аз не съм. Това е. Айде, това е последна. Последна медна. Да. Да, но. Ще бъгна това нещо. Е, е. Утре съм първа смяна. Умрял, не умрял, лягам. Бойче. Аз базуката чакам. Чакаеш, чакаш. Той пак ще каже, чакайте, чакайте, чакайте. Аз съм готов. Ех, е, двамата ги смъкнаха, човек. Ай. Наведнъж. Айде, една, две, три. Чакай бе, какво три бе, чакай ще пусна. Айде, ето спусна, чакай да видим, опа смаха на лоб. Кво стана сега последно? Търси, търси. А, добре. Чилот, куче. Как дана, но... Но той сега, ще от Зерон, че събра 50 човека и почна да стрима нон-стопа. Давай днес кайка направи си 16 имейла, за да събере
Квотата. Ще почнем да броим. Влезе аз читаме. Ние още при мен е сърчните. Аз не ви виждам. 8. Не. 7. Добре. Чак сега е connecting. Добре. Ай, едно, две, три. Кой хърка, бе? Брат ти. Брат още ли е пушил хеликоптер? Танковата дивиза. Брат ти, си известен тук, му кажи си. Лайфовете може да се чуя, ако иска. Да спусти някой стрим, някой лайфове. Има ли го в лайфовете? Да, не, бе. Значи толкова заспала играем, че чакам броим 7. Не, не. Връщам. Ще го носи някъде. Как хърка. Той ми хърка, той коментира играта. Айде, едно, две, три. Просто е помързва тази азбука или ще не разберем върни, защото съм конектик. По? Върни, върни, конектик. No. Кой да върне конектинг? Аз вече съм в играта. Как си в играта, бе? В играта съм. Как си в играта тук? Ти га, сериозно? Да. Аз... Следващата Илия ще го пусне в играта. Имам един без пет. Хора, аз там. Един без пет е. Не, не мога... Не си направите една игра заедно. Аз тъкмо ще изляза. А, не, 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 ставам, ставам. Ставам, защото тям да ям и докато ям и докато такова. Що не едеш пред конзолата, както правят? Вътре, да бе, да бе, в хола да ям. Не, не, в хола няма. Хола само пуша. Не, и в хола даже не пуша. Ти ли пиш даже? Да, не пия. Както дари канекин, аз се изкарах от играта, това е като играта. Айде, младежи! Айде, айде, айде! До утре! Айде! Чао, чао, леко! Айде! Моли се за мен! Слушай, на лайфа ще бъде. Аз с този бавния X-Fuel ще... Утреш ли дага? Ма, а тяхното лови е заключено сигурно. На Вярончо, защото не виждам да имат. А, ЮВ еними, еними ЮВ. Даже му почна си оправям леглото, докато Ексилнс. Базука, ела при нас, бе, за да те викна. Някой гледа ли ма? Да, аз не знам как се гледа. А, метко Манова или Мият? Как ме напиш? Напиш YouTube ли как да го напиш? Да, този жив пенсионер. Е, бати късмета, един не искаше да ме уби. И го убих. Директ от стрима. Казваш като си излязал... Кого? Казваш като си излязал, Лука. Да, да. Киро е лайф ли? Е, той вече няма да е офлайн, той ще е нон-стоп там. Ама те са двама, май. Защото третия ми играч май с друг клан. Не е ли Василев? Чакай, че ми... Я го видя Верончо и сега ще кажа. Тя. И чака раката може. Мистер Лунет 14. Ааа, то се французва. Искам просто да ви взема внимание,
с тези ярки светлини зад мене, продавам си BMW за 2000 евро, който искам. Ема само двамата ли играят? Ами, по трима са обаче на другия някакъв рандом, според мен, защото е друг клан и някакъв... Да бе, той, то си играем с него, да не може. Тя е една френска нинджа. Ага, не, не тройка кебак, що са. А, добре, влизам при вас, момчета. Казва ти, пускам. При вас съм, само секунда искам да видя нещо. Добре, ще оцеля ли копчето най-накрая? Добре, давайте. Давайте, аз съм готов. Масуката не го знам готов, но то толкова да не се намества. Ма бият най-добре с то. Като една боя, спъкат бит и... Уни дето щастие прави. И деца ражда. Я, с кое сме? Германци, Аржентина. Аз съм шеф Иван Мач. Изглавно 4 степени и ви каня море план на Арма. Не съм обилен, съм ги репортвал. Време и тях да ги репортвам. Не минавам през този прозорец. Що? Само отстрани. Що? За квест това смисъл? Да, не. Както винаги скачам на покрива и това ма бута. Тука са вече там отясна са. Може да са в блока. Вов. Или са на блока, или... Влязаха в... Идват. Оу, със това. Рит. Дайте на покрива бързо. Те влязаха в стронгла да предвидим. Дайте да ги гоним. Ай. Ема. И гониш. Ало, само един. Или да ги чакаме нагоре или какво? Не, ги виждам да се качват нагоре. Ох, о, до мене са! Ей, ще ма свалят. На блока са. И как да? Това са други явно. Можете да се върнете към мене? Малко трудно. Добре, не съм затещен. Говори. Мамка му, мютнал съм се. Чакам го да се покаже. Камба, може да влезеш в блок? Блока не, ама ще се опитам да вляза в тунелите. Бомдран! Тунелите, да. Сега последно блока тунелите. Снайпер е на левия блок. Давай към тунелите. Да мрем, хайде.
Как ти мърза? Трябва някой да ма... Добре, фърлям ти флаш на някъде. Не, не, не дей. Давай, идвам, идвам, идвам. На този блок са трима. И вътре има хора също. Това са други. Давай, давай, камба, камба, камба. Мина, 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 мина. Не, чакай, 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 чакай. Бият се, бият се, умря. Изчезна. Идват. Чуват се. Паза от зале. О, о, прикрай. Дават. RPG ли имат? Ма, човек бе. До мене? Дате. Аут. Внимайте, отзаде може да пуснат другите. Гледам, гледам, гледам. Нямам брони. И аз. Гледай в раниците на тези. Муниша не имам. Те се са избили вече, па. Майката. Нямаш брони ли? И аз нямам брони. Ето. Ето. Камба, вземай голямата раница. Не ми трябва. Вземай голямата раница. Добре, имам мина от заре. Тук има нещо за вземане. Семтикси. Не знам как успя да го убия тост без да гледам. Без да виждам нищо. Защото ме флашнаха здравата. Тук е много рано. Ай, стига, стига, това ще стига. Дайте се качваме на покрай, защото ме отзвука. Хора над нас, може би са ботови. Аз тропам. Да, хора, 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 хора. Някой са надали на мината отзад. Над нас, над нас. Те са уни от блока. Стой там. Двама се да тук и чакат. Да, сурка идва, са. Идва. Чупен, стреля. Стреля, стреля, стреля. Внимай, не се показва. Ела, ела, ела тук. Тук има... Отзаря, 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 отзаря. От двете страни. С RPG-то там няма. Не е добра идея. Добре, занимайте ги. Там, аз ще... Не, не, отзаде трябва да пазим. Аз пазя отзаде. Има и мина там. Да. Избягах. Въртят отгоре. Се срещам с други отбор. Ето ми мина. Тоже още една мина насам. Вие му лиша го пуснахте. Да, ето така. Тук е на вратата единия. Не добре, че имам изход. Въжето, надолу. Тук е. Облюк. Чупен е, обаче до там. Много беше чупен. Двама са. Прибери на вътре. Ай, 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 не можах да я сърна. Той стой там. Ти седат се крият за дварела дама. Ти пази там. Добре, нека някой да се върне. Аз искам и аз да пробвам да ги. Не, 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 не. Там... Той базуките си ги държа. Камба. Идва. Камба, ако искаш, можеш да вземеш моето място. Тук е позиционирано на кашоната. Идва, идва. На вратата. Кама, нали са позиционирано? Да, бе. Върнаха се, върнаха се. Отзаре. Оп! Идва, идва. Сега ще покажа.
Само пикаре. Нямам сил. Нямам сил. Откъде при камбата. Ето кой даде двама. Са един е тука. Камба, камба. Скача, камба. Скача. Вдигай го, пазя. Пази, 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 там е, много е начупен. В стаичката влезе. Дивахте ли се? Да, да. Да. Е, нямам сил. Ето. Благодаря. В стаичката вляве. Да, да, там е, там е, там. И направо, значи беше да позиционирам. Тримата влиза без стаичката направо. Же, служи си броня. Нямам. Чакай, имам една. Чакай, де, ага. Ами, Свен, ти да влезеш първи ли? Ето ви малко броня, ето. Дясно чисто. Ляво чисто. Та в дясната част. Кой има най-много жилетки напред? Ние тука. Чисто, чисто. Те ще въртят отзаде. Те са ръчичките държат да гледат сигурно. Тот последния дед го убихме, няма ли дронове? Двойна троня. Чакай, Илия, стой там. Чисто. Чисто. Той се е дръпнал горе. Ех, че ми аз тръсла камата. Камът къвата. Те няма да дойде тос. Ето пе може една раница, ама... И тя не е нищо. Къде е? Тук има раница. Нищо и тя. Виж обаче седа тук. Чисто. Да върнем тук отзад. Значи отвънка има хора. Отвънка има хора. Чух стъпки. Чисто. При мен долу чисто. Можете ли да стигнете до това? Покрив, покрив. На покрива ли сте? Или не може да стигнете? Аз съм вътре вече, не съм на покрива. Не бягай. Седи и гледа. Няма тези двамата седат тука. Смисъл? Не излизат. Камба, трябваше. Оставя ги. Къде сте ви? Стаята ли сте? Първи етаж. Партер ли? Някой ми съм дъни долу на мината, долу са. Връщай, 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 пазя тука. Ето дясно са те. А там е, там е, там е, там е, там е. Даеш ли базука да го хвърлиш? Някой хвърли граната тука. Хора, някой хвърли семтек. Аз мисля, че са тука долу. Да, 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 лазер, лазер долу при мене. В тунела ли? Да. Това е бот. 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 Е, те ли ще са хвърляли синтекса? Я някой с базуката да дойде до мене. Не.
Трябва да учим, защото пък так ще стане. Ей го, пак се появи тук, бе. Илия, ако искаш, ще и при камбата. Трябва да минем тук към шопа, да го заобиколим, моля. Тука, тука бе танк! Пред тебе! Вдивам се. Чакай, чакай, чакай! Реально, мъртъв е, то се мъртъв. Е, трона медик. Де се скил? Медик още една голяма, още една, колко големи има този? Аз мисля на покрива се кача. Да, да, кача се едно. Има две оръжия. Те излязах. Да. Е, М13-ка. Тука е, тука е, тука е, тука е. Ще слезе през стълбичките долу. В тунела ще влезе, през стълбичките надолу. Ме не сме тука. Давай, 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 давай към стълбичките. Купих малко плейки, ви мога да дръпна една тройка. Брате. Давай, давай, влезе вътре през стълбичките надолу. А тука няма, тука няма вече. Ей. Тук е бе човек. Добре, да, вярвам ти, ама искам да кажа телата на нея ги не. Чакай, чакай, нямаш плейтове, ти плейтове. Кой? Ти с тела са друг отбор бе човек. Говори някой тук? Да бе, тук са бе. И Лия говори и с него. Ако се качат горе, стой тук, стой тук. Илия... Викай ми, ако го видиш, викай. Тук мисля, че е над мене. Камба, къде е? На покрила съм. Влизат пак предстои. Ей, казах ви да пазите, влизат трима там. Има ли някой горе? Вънка има ли някой? Да. Да, има. Трима са там бе човек. Един даунат, един даунат. Трябва им помощ. Идам, идам. Един убит. Ей, тук е там е. Това с кумичката беше. Добре, двама убити. Има някакъв в къщ. Убити, убити. Изкули го. Ааа, лефтват, лефтват. Ай. Толкова сбяга. Има ли нещо интересно тя? Мари. Все. То даже оръжие нямаш, то с тели му изчезнаха оръжията, не знам. Оф, то снайпер ще го изхвърля. Ууу, ти е ли жилетка? Ай, ще имам някакъв снайпер, то с синя оптика, ако искаш. Аз имам вече един с синя оптика, синя оптика. Кой говори? А, те си говорят. Той си да го вземе, да кой? Той изчезна. А, няма никой да дига. Бе.
Ай, да издава. Дайте на цитки да видим, може да има отбор някъде. Да, а, то може да видим, да, в лобито, я да видим. Ето ви по един пресижен. Няма. Ай, Степани. Ето ти пресижен. Да, за един пресижен да имам аз. Пресижени, Mozart Strike. Ето си на тебе, стой. Лушим стара. Стой. Стой, казвам. Така само ходеше и събираше киловите. Но така също го сказвам в ИБ. Извинете, просто съм твърде добър. Хватка. Диско прави направо катери, братче. 70 градусов наклон. Пък за ракия да не говорим. Чисто на гора. Къде е секс сила? Ей там, бе. Айде да ходим. Всички ли обихме? Няма ли някой друг? Да няма, бе. Кой да има? Ако минеш през портата, тук ме так ще признае. Чакам. Ако мина или ако не мина? Ако минеш. Гледаш ли? Да. През портата, бе. Не спях, ударих градата. Амфибията мина през хеликоптера. А, си чех. Преди малко не спя. Вау, това е много бута. Беше нарош. Там е дебел. Ей, той ден го бихме, хей, хей, ходих да му говоря, че е тъп гей. И он е някой лапен врат, ми вика да се правили едно в едно. Нищо си го е досъл, едно е то. Не два кило. Калин пише мачка и топете, топете. Нито един кил за мене. Лягам се. Така, 5. Базука, колко имаш ти? 7. Може. Айде, момчета, лека от мене. Не. Що? Метак. Искам да хапна метак. Опер съм първа аз. А искам. Айде да лягаме рано днеска, метак. Айде, лека. Камба, лека. Чао, чао, камба. Чао. Илия, ти не разбра ли? Ще се наспим като умрем. Живота е твърде кратък. Днеска много ми се спеше, бе. Като станах. Милост, милост. Плиз. Вилица. Лоши си тяло. Добре. Чай да отида до кинефа. Не, от тя прекратявам, ай. Борт, аборт.
Тя е спра първо лайфа. Няма ли? Смисъл? А, можем да споговорим естествено.